се оказа, че има нещо много, много дълбоко. Това е запазването на ролята, на вечните роли на мъжа и на жената. Там има един, който кани, един, който води, и това е мъжа. Има един, който така красиво се отдава и украсява танца, това е жената. Това са неща, които действително са заложени във всеки човек. Те не могат да избягат и чрез латино музиката се събуждат във всеки. Затова е може би толкова привлекателно. Хората, които идват на вашите латино партита, обикновено двойки ли са или много често се запознават на място? Да, по-често се запознават, отколкото идват като двойки, но започвайки да танцуват, действително се формират двойки за танц. Останалото е извън купона, разбира се, и това е съвсем нормално, но те се формират като двойки за танц, което значи близки по темперамент, близки по настроение, близки по начин на танцуване. Много е интересно. Няма нищо предварително, никакви предварителни изисквания. Оказва се, че българин има много висока двигателна култура. Това е за мен е за очудване, но е факт. В сравнение с много други нации наоколо, действително българин е някакво уникално явление. Да не говорим за българката, която вече просто си е връх в това отношение. Оттам нататък школата, която направихме, тя е по две причини. Първо, за тези, които са по-срамежливи като темперамент, да могат да прескочат границата, да могат да тръгнат да влезат в купона. И основно, фактически, школата е за тези, които искат действително майсторски да се научат да танцуват. Затова трябва някой да ти покаже. Но за да участваш в купона, никакъв проблем. Каква беше вашата реклама? Спомням си тези хубави брошурки, които бяхте направили. Значи в началото идваш на купон, гледаш, следващия момент се включваш в купона, третия етап какъв беше? Купуваш си латиноамерикански дискове и вече се записваш в Финея Латина. Това е положението, фенове, няма измъкване. Да, няма измъкване, действително, това си е вече латиномания. Да. Сега, разбира се, трябва да бъдем честни, ние не сме измислили. Това е нещо, което в момента завладява света по част от причините, за които вече говорихме. А нашата скромна роля в това нещо е много близка до една много сериозна мисъл на Де Гол, който казва, че ключа към успеха това е да предвидиш неизбежното и да го подкрепиш. В момента ние имаме за 7 дена 6 участия в различни дискотеки. Виждали сме се в Империал, при Кмета, знаете основните места. Поздравям ви за 7 дена да имате по 9-10 участия, макар че знам какво ще ви. Няма да издържиме със сигурност. Действително, това вече се превръща купон се превръща в индустрия. Но и за това трябва да се мисли. Основно са това участията ни в софийските дискотеки. Насякъде, където участваме, има от нашите брошурки, там са дадени телефоните, да не правим сега реклама точно на тези неща. Може всеки, който иска да се запише, може да дойде на купон, според темперамента, или ще се наложи да се учи, или пък ще се научи в движение. Това е. Добре, аз ще издам една малка тайна на феновете, че вече във всяко едно предаване на София Блиц, преди нашият Латино Денс конкурс, ще имаме по няколко урока, дадени от различните инструктори на Линея Латина. Как се започва, естествено, за да може да ви влезе в кръвта латиноамериканската музика? Тя предполагам, че вече ви е влязла. Малко история сега за латиноамериканската музика, това за което си говорихме. История на самата латиноамериканска музика. Значи, латиноамериканската музика е историята на един континент. История, която е свързана с много битки, завоевания, кръв, жега, палми, морета, с най-различни неща, и това се е смесило в тази музика. Значи, това е една музика основно много страстна, много буйна. В същото време има много скрита тъга, много скрита носталгия. И освен това, това е една музика, която дълги години е била
депресирана от масовото нашествие на на англоговорящата музика. Сега и дойде времето и се оказа, че действително това е една съкровищница от звуци, от ритми, от стъпки, нещо, което не е било познато на света и в момента това завладява света. Това е мода в целия свят, в Щатите, в Европа, стигна и до тук, разбира се. Това е нещо, което